И коста хора, аз съм Братар Хекс 06 и днеска съм в една гора, няма сам съм, надявам се да се вижда, слънцето малко пречи. Това там е стянката. Сам съм, нали, както видяхте. Тук ще разгледаме малко. Майче вече YouTube нещо искаха под 10 минути да ми я клипали, какво? Нещо такова. И майко, как се хлъзни. И това исках да ви кажа. И пишете долу в коментарите, нали, какво да правим. В момента съм си някъде близко до нас. Намираме се в една планина, дето казал, по-точно ето по-назад, много по-назад. Има фургон, има и много хора, смотретки. Сега ако чувате, някой идва. Това ще бъде от този клип. Надявам се да ви хареса. И само мотор да мине. Ще кажа чао. Една моторетка, заминаваме горе, сигурно нещо да търси. Това беше от този клип и